Здравейте на всички от YouTube. Днес ще ви покажа нов трик, който видях от YouTube, от едно момче, блогерен картрикър. Той се казва Трик Радар. И какво представлява той? Добре. Значи, зрител се избира на карта. Да кажем, ето тази. Вижте я. Така. Сега. Какво трябва да направим? Трябва да сложим просто вътре тестето. И тестето да го разделим купчина по купчина, ето така, карта по карта. 4 купчинки, карта по карта. Няма просто наредба. И може да дадете на зрителя, той да ги раздаде картите. Само трябва да са горе-долу еднакви. Така, подравняваме ги. И зрител отново си избира две от купчините. Да кажем тази и тази. Ето тези двете. Правим шифъл с тях. С останалите две. Съответно и с другите две. Сега ще разстрелям картите и ще видим къде е нашата карта. Ще направя по-хубаво разстилане. Така. Да видим сега. Така, момчето в трика, какво правеше той? С своя пръст радар намираше картата. Сега аз ще пробвам да намеря вашата карта. Така. Ще започна от тук. Нали, с звуци. Когато стигна до картата, ще се усилват звуците. Така. Пип. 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 Ето е вашата карта. Добре. Това представлява трикът. Сега да покажа как се прави неговото разкритие. Има подредба, разбира се. Трябват ви четни и нечетни карти. Само да ги отделя да ви покажа кои са четните. Така. Мисля, че са това. Значи валето е 11, попът е 13, дамата е 12, т.е. четна. Ето четните. Това са четните карти. И аз сложих нечетните, т.е. всичко стане 5 туза, туза 1. Отдолу. И какво правим? Когато дадем да избираме, поне аз така го правя, отделям 6 карти, така 3, 6. И леко така си ги прихващам. И гледам да изтегля някоя от нечетните, които са долу, да кажем тази. Тройка купа. И трябва да я сложа на 6-та позиция при четните. И така съвсем леко показвате, че вкарвате вътре в тестето. Съвсем произволно. Хоп. И започвате да раздавате. Бързо. Така. Трябва да направите хубав шъфъл с купчинките. Така. С останалите две. Съжалявам. Ето така хубав шъфъл. И когато разтелите, четните са минали отдолу, а не четните са отгоре.
И тогава търсите нечетната карта. Ето вижте, тук всички са четни. 6, 10, 8, вале, това дама, двойка. И ето тук единствена. Тройката е нечетна. И нали тук по средата горе-долу са смеси, но това не трябва да бърка, защото тя ще дойде някъде в началото. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал трика и до скоро виждане.